Взели сме позиция малко. Едно от трудните неща сме го свършили. Ниско, хоп, влизам, котва, фащам рамо, въркам под него, мравка, набирам мравчица. Много е силно това разтягане. В момента, в който успея вече до някаква степен да отворя тази ръка и той ще се съпротивлява, може тук тази ръка да отворя още, влизам под мишницата и прибирам. Сега главата ми трябва да е ниско, да вляза тук, да натисна. Мога да си помогна с ръка в лъкътната става. Хоп, да заключа тук. Сега нямаме тук скачания. Отключвам и минавам при шингарда си. По този начин. Затваряте кейбъл грипа, хубаво спро и изтегляте настрани. Ако не успеете го фаните, намествате хубаво и стягате. Първи вариант е този.